Здравейте! Казвам се Ива Беличка и съм основател-президент на Канадско-български културен център Зорница в Монреал, създаден през 2001 година. В нашия център развиваме разнообразни дейности, училище за деца и възрастни с множество курсове по езици, математика, история, география, пиано, танци и други изкуства. Към центъра функционират и фолклорен танцов ансамбъл, вестник, телевизионно предаване и концерти с популярни певци от артисти с България. Но едно от най-значимите събития, което събира хиляди хора в центъра на град Монреал, е Българския фестивал на кирилицата. По време на фестивала представяме музика, танци, народни носии и песни от различни региони на България, българска кухня, изложба на книги, картини, както и всичко, което е създадено с ръце и с сърце. Това, което най-много се доближава до великолепната междукултурна идея на Людмила Живкова, това е срещата на децата от различни краища на света и техните таланти. Успяваме да реализираме именно тук в Монреал, град на хиляди националности. Организираме конкурси по поезия, математика, красиво писане, история, география, както и конкурси за рисунка. По време на фестивала представяме изложба с картини, както на деца, така и на професионални художници. Детските рисунки са дело на деца от Канада, България и Европа. На следващия фестивал, 17 май 2026 година, ще представим на деца от различни националности големи картони на стативи, за да могат децата да рисуват на място. Така както Людмила Живкова е давала възможност на децата да творят върху асфалта, свободно и вдъхновено. И накрая бих желала да поздравя всички вас, както и нашия приятел Бойко Златев, един интелигентен, смел и трудолюбив човек, отдаден на доброто и знанието, който успява да съхранява спомена, идеите, експозициите и да запазва завета на мъдреца Рьорих и на Людмила Живкова. Поздравления, Бойко! Поздравления на всички вас! Благодаря ви, че сте с нас и до следващата ни среща!